Днес държим наистина да отбележим, че това не е точно подкаст, ами по-скоро свободен разговор с един за нас и специално за мен доста любим човек, а именно Емили Живкова, моята прекрасна съпруга. Привет, добре дошла, брат и Стояно подкаст. За пръв път се явяваш тук. Темата, която ще засегнем е съответно семейството, защо ние сме се оженили толкова рано. Имам един такъв клип по темата. Това ми е любимата тема при като съм с Пепи и Семи. 2 години брак. Как е... Хората на вашата възраст още не са се ориентирали в живота ви вече 2 години брак, братче. Какви сте работи, бе? Как са 2 години брак? Първо да дадем път на дамата. Разбира се, давай. Да. Ама, нали няма през цялото време на мене първо думата да даваш, защото... На мене по принцип ми е мега интересно твоята гледна точка за нещата. Защото Пепката, него кучета го яди, но ти човек. Така че да. Как са 2 години брак? 2 години брак много яко. Не знам кога минаха. Не се усещат просто. Със сигурност е много по-хубаво, отколкото преди. И да, когато си сам е много по-различно. Когато имаш някой до себе си е много по-яко. Изживяваш моментите заедно, изживявате моментите заедно, растете заедно, подкрепяте се. И да. Това е. Изживявате моментите заедно. Да. На трудности, на болка, на радост най-вече. Това е много якото реално, че като сме тръгнали така доста малки, реално минаваме през всякакви периоди в живота. И минаваме през трудностите заедно, през хубавите моменти заедно, което е много яко, защото от една страна ти знаеш, че човека е с теб, защото заради самия тебе. Не примерно, защото като сте били заедно, вече си имал много пари или си постигнал нещо, ами човека е с теб само в смисъл заради характер ти, заради това, което наистина си. Когато всички маски паднат и така нататък, и всички предразсъдъци и очаквания от обществото. Колко е силно, брат. В общество, в което живеем, между другото, това, което ти каза, нали, финансовия план, всички тези работи са много повече се гледат, отколкото това наистина да знаеш, че нали, да знаеш с кого си всъщност. Абсолютно. Абе, зависи какво си търсиш. Така. Да, има си хора за всичко, да се вика, има пазара за всичко в живота. Гледа обаче какво нещо е. Повечето хора, примерно сега бих си казали, нали, що си пропилявате живота на 20 години да се жените, що не си поживеете още малко, а всъщност не осъзнават, че като че ли живота почва точно тогава. Гледайки отстрани, мога да кажа, че за 2 години, първо ясно усетих кога минаха 2 години, като че ли беше с Пепката купувахме пръстен, като че ли беше как Пепката предложи на Емин там на летището. И как изскочи от храстите. Как изскочих от храстите. Да, аз там се криех както... Беше много странно, човек. Направи доста готини снимки. Да, ама не го очаквах. Не го очакваше, да. Пепи ми предлага и зад него изкача там някакъв човек, който снима. Мани, човек беше... Помислиш, че съм наел някакъв фотограф или не? Да, изникна ми като мисъл. После видя, че Да. По принцип, важното е, че увековечихме този момент. Ами, брат. Да. Брат, тия снимки са завинаги. Имаше едно GoPro, помниш ли? Верно, какво стана? Да, той ми го прати печагата. Той ми го прати козито. Бро. Клипчето. Супер. Брат, виж, ако беше сега, щехме го направим много по-професионално, но тогава бяхме много незапознати. И двете си имат чар. Абсолютно, и да го брат, направите абсолютно. незапознато и да... Не, аз само пътувам си за летището, брат, защото нали, бяхме разделени. Те двамата си пътуваха отделно. Тя не знае, че ще има такова нещо като изненада, като такова. И пътувам си и към маля, Пепката ще предлага брак, брат. Пепката ще предлага брак. Наистина, 2 години минаха достатъчно бързо, но примерно, чувствате ли ги тия 2 години пропиляни? Брат. Не, брат, повечето хора буквално бих си казали как могат да си пропиляват живота толкова рано с жената. И ми е интересно сега да разгърнем тая теория и да разбием този проблем, защото явно е проблем и нали, вие сте изключение, но определено има какво да се научи от това изключение.
Определено има какво да дадете на по-младите. По принцип, нашата аудитория, ние сме нашите връстници, реално. Реално, да. И чисто според мен би било полезно за всеки един наш връстник да чуе вашата история от тази гледна точка. Така че, Добре, аз просто да добавя няколко неща преди да разкажем нашата история. Той каза да разкажем. да, реално може да започнем с това, нали, дали ги чувствате, дали чувствате това решение като пропиляване на нещо изобщо, на живота, на потенциала, на каквото и да е. Да. Едва ли не е толкова рано да предприемете тази стъпка. И да, възприето е в нашето общество като нещо негативно вече дори. Смятай за 3-40 години даже по-малко как се променили нещата. Общо взето, да, повечето хора, като чуят за брак, си казват, мале, как може да правиш такива неща? Ти поживей си малко, нали, всичките типични неща, които ги знаеш и ти. И повечето хора около мене наистина много се стреснаха, като разбраха, че ще се омъжвам. Направо ти казвам, те толкова усилено се опитваха да ме разубедят. За кой говориш? Сега няма, нали, да... Не говориш за родителите ти, нали? Не, моите родители... Това е важно да го кажеш. Не, да. Моите родители ме подкрепиха, слава богу. Да. Но много зависи човек наистина какво търси от живота. Дали искаш да постигнеш нещо, нали, естествено много зависи от твоите ценности, моралните ценности. Ако те са ти само да ходиш на дискотека, да правиш секс наляво надясно, не виждам какъв е смисъл от това. За мен е много по-стойностно да си намериш човек до себе си, с който да си изграждаш семейство, здраво семейство и стабилни ценности. И така. Много яко. Ами... То не е само, дори не опира само до вярата. Просто Да. логично е. Логично е, абсолютно. Това пример от предишните поколения, нали, че те, примерно, моите баба и дядо, примерно, са женили на под 19-20 години. И те тогава, нали, казаха, това нямаше абсолютно никакъв проблем. Никой изобщо не се очудва, че това беше най-нормалното нещо. Даже ако станеш на 21, вече си закъснял. Да. Разбира се, времената се менят, но специално институцията семейство, според мен, няма защо да се променя. Наистина, семейството е крайъгълния камък на това общество, както сме си говорили неведнъж. И здраво общество се гради от здрави семейства. Разбира се, от здрави лидери, от здрави мъже, но все пак здравите семейства са изключително важни. И, нали, държим да подчертаем семейството от мъж и жена. Не от мъж и мъж, не от жена. То това изобщо не може да се нарече семейство, но да. Да не навлизаме в политически проблеми. Да, нека не... Да. Но наистина това не е пропиляно време. Дори това е инвестирано време. И това е време на растеж и за двама ни. Защото това да посветиш живота си на някого, всъщност те предизвиква към много жертви и към много, както ние обичаме да казваме, смърт за егото. Буквално. Което реално няма нищо по-добро от това. И реално тук нещо друго, което искам да кажа, това не е някакъв шаблон, който навсякъде се прилага все едно всички се женат млади и така нататък. По принцип е хубаво, но всеки има различен бекграунд. Просто при нас така стана, че бекграунда ни беше доста сходен и ценностите ни бяха доста сходни. И това така даде една възможност доста по-бързо да се случат нещата. И тъй като просто защото бяхме по-малки. И просто поради нашите ценности и вярата ни в Бог, разбира се, дори да бяхме малки, ние вече имахме зрелостта за това да действаме в тази посока. Бяхме смели да вземем това решение, защото реално ценностите, които имаме, съвпадаха изключително много. Това е много важно, брат. Да, ако ти си човек, който има ценност да ходи всяка петък вечер на дискотека, да се забиваш с различни момичета, момчета, в никакъв случай не бих те съветвал да се жениш на 20. Бих те съветвал малко да се поосъзнаеш, нали, защото
За какво го правиш? Абсолютно. За какво всяка седмица ходиш и се забиваш с различни хора, търсиш вниманието на отсрещния пол, ама не само на един човек, който намира за стойностен, но на всяко момиче или момче, което ти грабне окото. М. Реално ние животни ли сме, за да го правим това нещо, да си... Това първобитен инстинкт. Да, просто да задоволяваме този нагон. Или по-скоро има нещо много по-стойностно в взаимоотношенията между мъжа и жената, секса въобще. Защото секса, нали, каквото си говорим, е слязло до супер примитивно ниво, където пичовете вече си ги правят нещата по клубове, барове, дискотеки, Туалетни. паркчета, храсти. Какво се сетиш, брат? Какво се сетиш? Буквално като те засърби, айде. Което не би следвало да е така. Но просто в нашия случай ценностите, които имахме, ни накараха да пораснем доста по-бързо от други хора покрай нас и затова и съответно да можем на тези години да вземем това решение. Смятате. Нали, това вече най-вече е благодарение на Бог. Уникално. Имаш ли? Да, добре. Да. Със сигурност искам да допълня за това, което Пепи каза, че когато влизаш дори в едно взаимоотношение, егото ти трябва да умре. И там повечето хора ги е страх да жертват нещо от себе си, да не би нещо на тях да не им хареса, в смисъл на отсрещния човек, да не му хареса някое негово качество. Разбрали ме? Абсолютно те разбрах, да. Като цяло, това, примерно, би следвало да бъде един въпрос, който един човек би си задал, когато чуе някаква такава история. Добре, не сте си усъвършенствали характерите, примерно, и се впускате в това приключение. Защото това си е приключение. Има падения, има висоти, едно, друго, трето, пето и какво бихте казали на един такъв човек? Примерно аз идвам и ви казвам, пичове, не сте си изградили характерите до някаква степен, в която да мога да кажеш, аз съм жена, аз съм мъж. Нали? Вие можете да сте. Но един човек, който не ви познава, пример. Да. Какво бихте му казали в тази посока? Пепи, искаш ли първо да кажеш? По принцип не, ама виждам, добре. че искаш. Не, аз мога да започна. Добре, давай. Добре. Това е... Любов, как си дават предимство? Със сигурност, нали, аз си задавала този въпрос преди да започна някакво взаимоотношение. И реално при мен каква е историята? Моите родители са разведени. Нали така? И това нещо супер много, колкото и да не искаш, просто ти афектира. И това беше просто един момент, в който си казах, аз не искам моето семейство по такъв начин да се стекат обстоятелствата. Искам да си намеря един човек, с който да си остарея и да му бъда вярна. И също така и той. И просто започнах супер много да... Защо се усмихваш? Това ме изкепи това последното изречение, наистина много. Да, и започнах супер много да изследвам за взаимоотношенията. И не само, защото има няколко типа, нали, разучаване, като обърках се малко. Има няколко типа по това как да разбереш един човек какъв е. Това искаш да кажеш? По-скоро има хора, които определят взаимоотношенията последния начин. Когато влезеш в това взаимоотношение, да изманипулираш човека по такъв начин, че на теб да ти стане добре. Аз обаче започнах да уча библейската гледна точка за това едно взаимоотношение как трябва да бъде. И доста активно така слушах предаването Попитай Дани Танев, няма как да не го спомена. Просто погледнете го, много това пак е предаване в вътре. YouTube. Да. Попитай Дани Танев се казва и там всъщност, нали, интересното е, че се разглеждат нещата от библейската гледна точка, от библейския начин на това да управляваш семейството си, живота си и най-вече семейството си. Там се набляга на семейни, семейства различни задават въпроси към водещите. Те анонимни. Анонимни, да, абсолютно. Има много какво да се научи там да се вземе, така че там има една история, която после искам да разкажеш. Да, там всички въпроси са анонимни и така. Какво щях да казвам? За характера. Значи, аз активно
развивах моите качества. Сега, колкото и да, нали, от моя скромен опит на 16 години, защото ние с него тръгнахме на 16 години. Майко ми. Аз бях на 17, 16, той беше на 17. Не, и ти беше на 17 вече. Така ли? Ти беше на Мисля, че 16, бях. когато се запознахме, аз бях на 17. Да, добре, както и да е. Уникално. Та просто важното е да имаш някакво желание ти самия да се подобряваш, да търсиш по-доброто в себе си и въпросът, който е най-важен е как беше въпроса? Не е важното дали човекът е най-добър за теб, важното е ти да си най-добрият човек за друга. Мега дроп човек, направо уникално. И това, като го разбрах, направо мега много ме хитна. Много те хитна, да. И си поставих, примерно, някои неща, с които не мога да направя компромис. Нали? Защото се връщам за това как не искам да си развалям моят брак. И си поставих няколко основни теми, върху които аз няма да направя компромис. И Пепи беше супер странно, защото той буквално всичко е така, стикчета, надолу. И аз се хващам за главата и си викам, мале, какво се случва, нали? Стои и го гледам и за всеки един въпрос, който му задавам, той отговаря по същия начин, по който аз бих отговорила. Да. Много яко. И по този начин аз се уверих, че най-важното е вашите общи ценности, моралните ценности и също така, още едно нещо да допълня. За мен беше много важно да го видя в най-тегавата му ситуация. Да видя той как ще реагира. И до ден днешен той се подобрява с всеки един изминал ден. И мога да кажа, че и ти също ще потвърдиш, той е мъж, който супер много си подрежда речника на първо място. Много е сдържан. Аз никога няма да се притесня в някоя тегава ситуация, напрегната ситуация, той как ще реагира. Просто съм спокойна, че той ще вземе най-доброто решение. Това си говорихме днес по-рано. Така че ли? Имахме един момент, в който можехме да обърнем внимание на някакви такива примерно да си направим някакви откровения. И едно от нещата, които му казах, беше, че наистина съм впечатлен от начина, по който той умее да владее себе си. Това беше нещо, което това е нещо, което продължавам да уча от него, защото не е лесно. В напрегнатото ежедневие, в което живеем, е задължително важно е изключително важно да можем да се владеем. Особено, нали, на мен като ми предстои да създам семейство, това е задължително. Определено. И... Слава на Бога за което, но реално, наистина, слава на Бога за Той пише, брат. Не бе, така е, брат. Като всичко, каквото му кажете, нали, че той е направо добре. Слава на Бога, брат. Брат, То вече защото- има един приятел, който всеки път като го види, му казва слава на Бога, брат. Да. Много яко, брат. Слава на Бога, брат. Уникално, брат. Но иначе... Брат, уникален си, разбиш. Аз съм в София, братле. Като аз, нали, примерно правя го това и после примерно с някакви хора, брат, супер рандом и те после виждаме се, защото слава на Бога, брат, слава на Бога. Хората Много ни ясно, запомнят брат. така, брат. Защото, братле, на първо място Бог ни е дал здраве, брат. Да можем въобще да функционираме. Защото можеше сме инвалиди, брат, които не могат дори да говорят. Има неми хора, братле. Абсолютно. Благодаря. Това, че имаме езици и това въобще възможността да говорим, това си е от Бога. Това. Така че, слава на Бога за това, наистина. Трябва да оценяваме тия неща. Ние особено и за мъжката, и за женската аудитория, като млади хора, които искаме да правим нещо смислено, трябва да се стремим да имаме себеобуздание. Трябва да се стремим да контролираме своя език. Както се казва в Библията, в Яков, мъж, който може да управлява целия си език, е съвършен мъж. Или съответно, ако го пренесем за жените, съвършена жена. Трябва да се научим да обуздаваме езика си, защото от него както може да излиза нещо добро, така и могат да излизат змии и харпии. И затова трябва наистина да бъдем внимателни. Ще уникам какво е харпия, братле. Че не мога да се... Пак като змия. Могат да излизат змии и харпии, но трябва всъщност да обуздаваме езика си. Това е едно от, според мен, дори много важните качества за всеки един успешен човек, независимо в кое отношение. Да обуздаш и езика си, да обуздаваш и себе си. Защото, примерно,
ако развиваш някаква професионална дейност, често пъти ще се сблъскваш с супер стресови моменти, с супер стресови неща. Ние, особено братле, както ние с тебе имаме, всъщност ние тримата, защото и тримата сме в това нещо, и съответно в последствие твоята съпруга, ние трябва да имаме много висок толеранс към стрес. Трябва, брат, буквално, аз това се уча в момента. Защото има някакви моменти, дето малки неща са се случили човек и аз вече тръгвам да се напрягам. И тогава си казвам, брат, ти ако сега се напрягаш на това, какво ще правиш в бъдеще, когато трябва да правиш много по-големи неща. Така че специално ние трябва да имаме много по-висок стрес, много по-висок толеранс към стрес и много по-високо дълго търпение. Няма как. Това трябва да го изградим просто. Знаеш какво забелязвам, като съм, примерно, не знам това дали и при вас така, но примерно като съм сам, съм по-склонен да се изпусна нещо, в посока стрес и нерви, отколкото като съм сред хора. Като съм сред хора, все едно слагам някаква забрана за изпускане на нерви, всякакви работи, просто Да. Откакто работя върху този проблем, наистина има голям прогрес в тази посока, защото нали, виждам го, да кажем, на ежедневна база има някакви ситуации, в които едва ли не живота ме тества, деца вика и се получават нещата. Това, което ти казваш, е много валидно, брат. Толеранс към стрес. И виж обаче тя как обърна внимание на това. Аз знам, че във всяка една ситуация той ще реагира адекватно. Колко е важно за жената мъже и да реагира адекватно, да има сигурност. Да има сигурност, точно. Да. И не само, тук не говорим само за финансова сигурност, говорим чисто за сигурност към това, че човек, където с него е стабилен. Здрав, як си е стабилен. Да, човек, още от тогава виждах целият този потенциал в него. И с всяка една изминала година. Той бил на 17 човек. Да. Той бил на 17, смята. Ние между горе-долу май тогава, примерно вече се познахме от една година, брат. Ама само се познахме, изобщо не бяхме близки. И... Повече се познахме, но почнахме леко да се сближаваме от една година. Тогава. И съвсем леко беше все пак. В смисъл бяхме си вече аверчета, ама не нещо лапо. Но понеже не ти отговорихме... Всъщност да, трябва наистина... Мене ми е някакво много странно да чувам такива неща за себе си. Благодаря наистина на Бог за това. Старая се да бъда такъв и искам да продължавам да бъда такъв. Но наистина трябва да бъдем стабилни и трябва да бъдем... един мъж трябва... Даже аз как си го мисля, един мъж трябва да бъде предвидим. От гледна точка на това ти трябва да знаеш неговите цели, какви са, неговия план какъв е, той какво ще направи и какво горе-долу ще му е ежедневието, защото говорим в позитивна насока да е предвидим. Да бъдеш предвидим в това, че ти ще гониш целите си. Да бъдеш предвидим в това, че когато стават тегави неща в живота, ти ще се облегнеш на Бог и той ще ти помогне и няма да се поклатиш. Да бъдеш предвидим в тази гледна точка, а не да бъдеш колеблив, лашкан от морските вълни. Пак използвам някакви метафори. Нека. Но... Това е готино. И интересно, никой не се изказва по този начин в световен мащаб, така че това е супер, брат. Но иначе въобще не ти отговорихме на въпроса за характера. Това е един така интересен въпрос, тъй като по-скоро нещата са по обратния начин. Ти зададе въпроса, добре, вие не сте си изградили характерите, как ще бъдете заедно. По-скоро вие си изграждате характерите заедно. Вие когато сте заедно, вие много по-лесно успявате да си изградите характерите, защото когато си сам, ти нямаш нещо, което на ежедневна база да те стимулира да прилагаш смърт за егото. Докато когато ти имаш човек, за който се грижиш, в моят случай, за който и тя се грижи, защото и тя се грижи за мен, за човек, за който искаш най-доброто, ти ще се стремиш ти да дадеш най-доброто от себе си. А когато си сам, разбира се, ще си подобряваш характерите. Примерно ти сега нямаш човек до себе си, но ти си подобряваш характера. Но аз съм сигурен, че когато дойде семейство, когато дойде всъщност твоята съпруга и създадете семейство и преди това, ще имам още по-голям растеж в характера ти, защото просто това предразполага към голям растеж, ако си адекватен човек, който е окей да прави компромиси с правилните неща. Нали? И си човек, който е самокритичен. Ако не си човек, който е самокритичен, смисъл и се... Как да го кажа? Искам да погледнем цялата картина. Ние сме се оженили на 20, но това не е, защото ние сме някакви много специални, богопомазани и така нататък. Просто ние
сме инвестирали време в това ние да развием своите характери, своите качества, своето мислене, а, за да може накрая да има добри действия. Добри действия. Но ако ти си човек, който не иска да се променя, ти си човек, който не иска да прави нищо в живота си, не иска да променя нищо в живота си, просто искаш да се ожениш, защото искаш да имаш някой до тебе емоционално така за подкрепа, аз не смятам, че това е добър момент ти да предприемеш тази крачка да се ожениш, защото всъщност брака буквално е екзекутор на егото. Буквално. М. За да имаш успешен брак, за да имаш успешно взаимоотношение, ти трябва да убиваш егото. Всички си мислят, че ти влизаш в брака за себе си, за ти да си награден, ти да си добре и така нататък. Ако влизаш в брака, за да може ти да си добре, ти да си награден, ти да се чувстваш добре, щастлив, по-добре не го прави. По-добре не го Защото това сме го говорили преди. Това няма да те направи щастлив. М. Ние сме го говорили, ама хората определено има да го чуят, брат, защото за последните 3 години всеки втори брак е развод. Това е една стряскаща статистика, Да. която... И това мога да разгледам. Да, наскоро един мой много близък човек така разведе се с жена си и той ми го каза, това той се интересува. И със сигурност би било по-добрия вариант ти да влизаш в брак с мисълта да даваш повече. Не е толкова ти да си добре. Разбира се, тебе ще е добре, ти си любимия си човек, но въпросът е двамата да правите неща за един за друг и да сте готови да жертвате и его, и характер, и тук цяло тия двете неща май са основните. Да. Даже Всичко най-добрият вариант е просто да се ожените колкото се може най-млади. Сега не говоря, нали, под 18. И не говорим за неадекватно. Да. Въпреки, че има и такива случаи. Има, Има, да. имаше ама- един репортаж, наскоро бях гледал на момиче и момче, което момчето е на 18, момичето е на 16. Смятай, бе. Не, аз имах предвид, че просто колкото по-възрастен си, толкова повече не си склонен да променяш характера си. Колкото по-млад си, толкова повече искаш да се променяш за другия човек. Това е абсолютно така. Това е абсолютно така. Тъй като, примерно, да вземем примера с един човек, който, да кажем, е на 30 години. Нямам нищо против хората, които не са жени на 30 години. В никакъв случай аз имам такива приятели и всеки си има своя път, но просто е малко по-трудно да се променяш, защото ти вече нека възприемем, че зрелостта е от 18 нагоре, ти вече 12 години си живял on your own, сам и съответно си изграждал навици и неща, които са изгодни за тебе. Обаче, примерно, ако срещнеш след няколко месеца твой човек и неговите навици, които ти 12 години вече си практикувал, не са изгодни за него, демек не са окей за него и по някакъв начин са в как да кажа, в mutual такова взаимен ущърб, трябва да ги промениш, но ще ти е малко по-трудно. Така че който има възможности, разбира се, е адекватен човек. Нали, това е комплексна тема, но за да се ожениш толкова млад, трябва да си готов да жертваш. Трябва да си много готов да жертваш, трябва да си много готов да се промениш, трябва да си много готов да работиш здраво. И не само да жертваш в брака, трябва преди брака, трябва да се стремиш всеки ден да ставаш. Примерно аз това, че не съм в брак, изобщо не ми дава някакво спокойствие да си стоя на място. И това вие ме познавате по-добре всички, че реално не мога аз да стоя без да се развивам. Нали, не говорим само за бизнес план. Аз искам всеки ден да подобрявам характера си. Абсолютно. И работи върху това, както ти каза, във връзката ще дойдат и моменти, в които още така, може би лесно и по-добра мотивация може да имам дори да променя някакви неща, които забележа на този етап, но сега съм си набелязал някакви работи и бачкам здраво в посока да ги разкарам. Абсолютно. Защото е важно. Да, но, примерно, миналата седмица имах една дискусия с няколко човека се бяхме събрали и те ми викат, брат, няма смисъл от брак. И това е много така, нали, в днешно време хората имат дори възможност да подпишат предбрачен договор, в който ти освобождаваш ти се да кажем, по-скоро това е за жените, главно. Някаква сигурност за мъжа, че като се разведат, жената няма да му вземе наследството или няма да му вземе вече придобитите имоти или някакви такива, което е пълен абсурд според мен, защото и не мога да разбера кога сме изпуснали този закон да се въведе. Има такъв закон вече. И това е от доста години. Оказва се, че от много години. Не е ново нещо от няколко месеца. И аз бях шокиран. И после, нали, си казах, добре,
оставяме на страна това, че този предбрачен договор, буквално ти доверието по този начин тотално го захвърляш към този човек. В смисъл, едва ли не, буквално за какво го сключите този брак, при положение, че ще има такъв договор. Това е, ти автоматично отписваш доверието към този човек. И не само отключваш възможността да се разведете някой ден. Точно. Ти буквално в духовния свят, колкото и тъпо да звучи, буквално в духовния свят включваш това един ден наистина нещата да се провалят. И това, което стигнах аз до извода и го изкомуникирах много сериозно тогава, проблема не е в институцията брак, проблема не е в институцията семейство, проблема е в хората. Това, което вие казвате, сега е много валидно, защото хората не са готови да се променят. Хората не са готови да преборват егото си и да дават повече за другия. И влизат в брака непроменени, неизградени и минават 2 години, 3, 5, 10 и до там. Главната причина според мен е това. Наистина го виждам. Хората се развеждат заради това, че не искат да се променят, което е лично според мен доста. Това е пагубно. Това е буквално пагубно. Да. И е много валидно. Наистина тази дискусия миналата седмица беше много интересна, защото ние бяхме примерно 7 човека и направо си им затворих устите. Както бяха се такова наежили едно друго. Всичко е в човека. Всичко е в двамата човека, които са направили този съюз. Ако искате да работите заедно в посока запазване на брака, да. Много съм съгласен с теб. Еми, ти имаш ли да кажеш нещо? Не, напълно съм съгласна. Реално, защо всеки втори брак се развежда? Именно заради хората. Точно. Примерно, аз преди се чудих на това. Си викам, ега ти тъпото брат, всички се развеждат, не знам си какво си. Ти като започваш в началото взаимоотношението по най-тъпия начин, как после няма да се разведеш? В смисъл, най-тъпия начин имам предвид да не сметнеш човека от среща какъв е. И буквално имаше един познат на Еми, който като разбра, че тя се сгодила и така нататък, вика, човек, прецакваш се, това е много зле, аз вече имам един развод. И Еми е разпитала за какво става дума, нали? И е била сигурно шокирана от отговор. Примерно човек, първото, мъжа не е предложил на жената, просто са били... Аз не си спомням тази ситуация. Но разказвай, да, не ме гледай мене, аз не мога да се. Окей. Аз си знам много добре, просто те гледам да видя дали има одобрение от твоя страна да разкажа. Има. Били са на някаква вечеря човек и мъжа не е предложил на жената, просто са били на вечеря с родителите на жената и просто мъжа е казал с нея ще се женим. Което е мега неадекватно. Нали, в смисъл. И тя се съгласила. Да. Тук може да видим един проблем. Липса на комуникация. Трябва да стане да взема телефона, че армата ми такова. Отивай. Не, аз ще отидем. Аз се сетих за тази история. Реално, то е мега странно, защото те са били гаджета, обаче е имало мискомуникация. Въобще не са си говорили за брак, за нещо предлагането и изведнъж ние ще се женим. И тя какво да прави? Не може да каже... В смисъл, станало и е леко неудобно. И приела. Тя и без това си го обича. Обаче не са си сложили картите на масата. Виж сега това и това и това. Да. И после такива хора съветват малките и младите изобщо да не се женят, защото заради техни грешки. Ужас. Абсолютно. Даже най-лошия съвет, който съм получавала от човек, който е вече минал развод, ми каза, винаги се търси своето и не прави компромиси. И аз просто си замълчах. Затова с компромисите, между другото, може да се разгледа няколко гледни точки, защото, примерно, ако трябва да направиш компромис с нещо, което ти е супер valuable и нещо, което ти е изключително важно, примерно вярата в Бог, няма как да направя компромис с това. Обаче, ако става въпрос за компромиси от гледна точка на тия малките неща, окей, нали, там явно ще трябва. Смисъл, няма перфектни хора. Неща. Говорим за малките неща, абсолютно. Важно е да го разграничим. Въобще сте заедно, пък имате различие в това дали ти вярваш в Бог, а тя не. Въобще нямате работа, сте заедно реално. Абсолютно. Но ето, примерно при този човек мискомуникацията е била на лице, което е голям проблем. Това е, може би, един от най-големите проблеми в взаимоотношенията. Липсата на комуникация. Отделно след това, като са се оженили яко тегави схеми. И после, що се е развела. Чакайте, са сключили брак, крайна сметка. Да.
Yes. Що се е развела човек? Защото всичко е почнало с газа нагоре, брат. Да изплува. Буквално. Буквално. И защо всеки втори брак? Защото не се стремим да бъдем по-добри хора. Буквално. Малко да обърнем напълно позитивно. Ти като напълно... Да, човек, такива истории направо много, много ме дразнят. Ти като трябваше да обявиш, че съседката, нали, мислиш да й предложиш първо, после мислиш да се жените, така на масата ли го казва, всички се бяхте събрали или по друг начин го направи? Разбира се, че по друг начин. По друг начин. Да. Я разкажи твоята история, брат, защото е много мъжкарско. Това хора, това е начина. Не е начина да... Да, няма друг начин, това е начина. Още в началото благодаря на моите родители, защото те ме насочиха още в началото. В един друг подкаст някой беше задал въпроса кой е най-ценният урок от вашите родители. Това беше един много ключов момент, в който моите родители им помогнаха. Те ми казаха, Пепка, брат, или прави нещо сериозно, или приключи с това момиче, няма Точно. смисъл да се занимаваш с нея. Точно. И тогава наистина ме накараха се замисля аз да направя нещо сериозно. И буквално ние бяхме на 17 години, тък му тръгнали. И аз просто говорих с нея и казах така и така. Няма да занимаваме с глупости. Ако ще ходим заедно, ще го правим сериозно. В смисъл, целта е да направим най-висшия завет, именно брака. И съответно, да, ако ще ходим заедно, го правим. Ако няма такава цел и няма обозрим срок, в който да го направим, просто да приключваме отрано. Това беше още в началото. Вече след като минаха съответно месеци, 2 години и така нататък. Време, в което супер много и двамата изследвахме характера на отсрещния човек. Тогава, когато видях, че тя наистина е човек, с когото аз мога да създам едно прекрасно семейство, тогава, разбира се, говорих и с нашите, нали, споделих им на тях за моето решение. Аз с тях бях говорил доста предварително, те горе-долу знаеха кога ще се случи това, но все пак говорих с нашите и след това говорих с нейните родители. Звънах на баща и поисках ръката и Много яко. звънах на майка и баща и примерно когато се чухме, защото той тогава беше за някакво време в чужбина живееше, сега вече се обал си в България, но тогава ми зададе много адекватни въпроси, които между другото, да, в смисъл, примерно, какво работиш, колко пари изкарваш, каква е визията ти за живота. Зададе ми такива въпроси да разбере наистина какво правя в живота си и на къде съм тръгнал. И тогава, въпреки че не изкарвах много пари, той просто видя амбицията и желанието и хъса в мен. Явно си е личал. Вижте по телефона, Пепката колко добре се продава. И... Той в началото много се притесняваше. Ама преди телефона виждали ли сте с него? Да, бе, много ясно. Да. Супер, ясно. супер. Виждали сме се. Даже доста пъти. Но... Успял си да се продадеш, брат. Да, ама все пак тогава бях малък, нали? Да. Говорим още преди да го питам, но той ми зададе много добри въпроси, които и ме накараха да се замисля и още по-насериозно да се взема. И след това вече, когато всичко беше наред и предложих, беше много яко, сантиментално го направих. Майка, и какво ти каза? Каза окей. Тя нищо не каза. Нищо не каза. Не, каза, благодаря, че... Не помня вече, брат. No. Това пак го говорихме по телефона, защото аз тогава бях в София. Да. Бяхме още в Бъкстон. Си спомням, бях на терасата и гледах планината и си говорих с нея. Някакво странно беше. Смисъл, каза, супер, щом така сте решили нещо такова. Тя, примерно, майка и май не е много надъхана за младия брак. Да, тя в началото малко се стресна, даже доста. И аз я разбирам, смисъл. Нормално. Ако моето 16 годишно дете ми каже, аз ще се Чакай. Не говорим Добре, за 16 годишно. 17. Не говорим за такова нещо. Аз ти предложих ти като беше на 19. 2021, на 19 беше, да. Даже на 18. Добре ли пак? 19. 0-1. Пак е стряскащо. Но те ме харесваха, нали, малко или много аз се бях доказал и слава Богу, разбира се. И нямаше проблеми. Но редът е такъв, според мен. Да говориш първо с родители, да се консултираш и с други хора
И чак тогава. Но преди въобще да стигнеш до тази стъпка да предлагаш брак, трябва да сте минали много неща. Много М. неща. Много неща. В смисъл да си видял наистина характера на човека, как реагира той в екстремни ситуации. Това са типсове, записвайте си. Абсолютно. Той готов ли е да прави някакви неща за тебе, ти готов ли си да правиш някакви неща за него? Трябва да направим един карусел. Буквално, да. О, да. Буквално. Между другото, днес трябва да пусам карусел. Ами, добре. И ще трябва да го избацам по най-бързия начин, като И- приключим. Просто е много важно да не гледаш, в смисъл дори да не гледаш тялото на човека. М. Да не си фокусиран върху външното. Разбира се, очевидно, Много е важно, да. ясно е, че М. това е важно. М. Няма как въобще да почнеш да си говориш с човека, ако не те привлича външно и всякакви такива неща. Няма за какво го говорим това. Но в един момент това външно трябва да го изключиш и да се фокусираш върху истинския човек. Върху Мгм. това, Да. което е самият той. Трябва да почнеш да изследваш кой е самият той. М. Ама аз се Да чувствам видиш. много добре с него. За кое? Не, давам ти фразичката, която доста често се чува. Да, това са пълни тъпоти. Да. Няма значение чувстваш ли се добре или не, защото след година и половина пеперутките спират М. и това уникално, невероятно чувство, в което си в небесата, малко или много М. се успокоява. Тъпото е, че повечето момичета, които примерно го казват това, вече са се обързали чисто емоционално с човека от гледна точка на това, че са имали интимен контакт. Да. И при интимния Много работи контакт, това особено при вас жените е нещо, което е изключително живото променящо дори. Да. И колкото и примерно момчето да се отнася по някакъв тъп начин към нея, самия факт, че М. примерно дали той е първия или просто са имали някакви такива доста интимни доста интимни взаимоотношения и доста пъти и всичко това. Дори това М. е супер голям фактор на това повечето хора да не тръгват към раздялата и примерно да минават 5 години и те след 5 години да осъзнаят М. всъщност, че Да. как бях толкова глупава, примерно, или глупав. М. И какво можеш да кажеш, примерно в тази посока, можеш ли да дадеш, примерно, Емка, някакъв съвет към момичетата специално? М. Защото хвърлят се на 15, 16, 17, хвърлят се в едни интимни взаимоотношения, които, нали, да, това са такива страсти, бушуват, не знам си какво, не знам си що, пубертет, нормално е, всички сме минали през това. Обаче, окей ли е да се поддаваме на тия страсти? М. Чисто от женска гледна точка. По принцип, отговорът е не. М. Но това, което си мислех докато се изказваше, беше просто се замисли след няколко години, когато настъпи краят на това взаимоотношение и когато толкова много години ти си пропилял младостта си да се измъчваш, да те боли от глупави грешки, които не си предприел по-рано, просто защото не те е интересувала тази тема, ще си заслужава ли всичките тия години, които ти си дал от живота си за този човек? И накрая да си с разбито сърце и много, много грешки назад, които М. просто не можеш да върнеш назад. Не Така си е. заслужава. Не си заслужава, абсолютно. Ние с Пепката бяхме комуникирали миналата година, си спомням, момичетата много рано дават наградата на момчетата. И Да. ние всъщност затова спираме буквално да се стараем. Да гоним. Защото, да, повече, нали, в днешно време повечето момчета искат секс. М. И Как го получат. и плът, да. Ами Като го нормално. получат, реално Да. вече спират да старат и в крайна сметка в един момент взаимоотношенията стават токсични М. и момичето след 7 години връзка осъзнава, че М. няма как. То затова и ние подкрепяме секса в брака, защото е М. много по-стойностно да запазиш цялото това. Това е като наградата. Nice. Представи си го наградата. И ако ти тая награда я дадеш на някой, който още дори не се е посветил на тебе, какъв е смисъл? Ти просто се раздаваш. Даваш частичка Да. от себе си на този човек, друга частица от теб на другия човек. И накрая, даже днеска слушах подкаста на Табу. Там се говори за секс, мастурбация, порно и така нататък. От всичките тия неща, които си правил с други хора или си гледал, на тебе визуално ти остават някакви неща. И тия неща ти се сещаш за тях. Вече те са ти запаметени. Няма как да ги забравиш. И е гадно.
И аз за това много се пазих, когато си търсих моя бъдещ съпруг, защото просто не исках моето сърце да бъде разбито, не исках аз да пропилявам, не знам, години. Емоции, Да. спомени, всичко. Защото така примерно, дори да не беше предприела тази крачка, щеше да ги допуснеш тези грешки, щеше после примерно да се промениш, обаче спомените остават. Да. Това няма да си изтърка. Така че колкото по-рано взимаме поуки и се учим от грешки на другите, явно е по-добре. И това, което, нали, това е много яко секса в брак, човек. По принцип, секса сам по себе си е нещо уникално. Няма нищо лошо в това. Но Господ го е създал да бъде в брак. Не го е създал да бъде извън брак. И точно както Еми и Пепи са направили, опознаваш вътрешността на човека, опознаваш този човек, мога ли да си прекарам остатъка от дните с този човек? Ако отговор е да, значи вече е време да преминете в фаза на брак, след което вече да влезете в интимни отношения. Което това изобщо не ни е срам да го говорим, защото това е напълно нормално. Само до преди 30 години света е функционирал по този начин. Специално в България. Не знам за чужбина как е било, но секс е бил в брак. Едва ли не, ако е имало разводи, ако едно момиче не е било детствено преди да се омъжи, значи това момиче е било пълен парцал човек. И аз съм на това мнение и в днешно време. Нали, друг е въпрос, ако момичето вече е започнало процеса на промяната себе си и осъзнало грешките си, но за мен това е абсолютно валидно. Но това е тежко слово, брат. В смисъл, не може всеки да го приложи. Знаем, че в днешно време, каквото и да си говорим, секса се е превърнал в така ефтино разменна монета. Как знаех, че ще кажеш това? Трябваше да го кажа. Трябваше да го кажеш, но аз не съм го измислил, аз това го чух от Дани Танев и наистина е много, много релевантно. Секса се е превърнал в нещо, което хората просто си разменят за кеф, човек. Буквално е така да се задоволят. Има някакви хора, всъщност това няма да го казвам, но може да звучи странно, може да звучи архаично. Когато си говорим, това е... Сори, брат. Това е така добрия начин да създадеш взаимоотношения. И защо? Защото всъщност, когато една жена прави секс с мъж, с който нямат нищо общо, тя неимоверно се обвързва към него, защото хормоните, в смисъл, синтезира се един специален хормон, не мога да сетя точно кой. Мисля, че окситоцин беше. Със сигурност след секс се синтезира окситоцин, който е хормона на привързаността. Най-вече при жената. Изцяло при жената. Като реално тя става мега обвързана към мъжа и супер слепена с него. И буквално, както и ти каза, затова някои момичета седят в токсични взаимоотношения и пилеят годините си, защото просто са супер емоционално, хормонално дори обвързани със своя партньор. Когато ти обаче запазиш този дар секса за брака, тогава ти си много по-трезвен да прецениш правилно ситуацията. Защото секса така работи и в мъжа, и в жената, че стимулира синтеза на различни хормони. И тези хормони, както казах, са и на привързаността, и на други неща. И сексът ти слага буквално, това сме го говорили преди, едно перде, с което ти виждаш размазан. И ти не можеш да видиш ясния лик на човека от среща. Т.е. не можеш да видиш кой е човека всъщност вътре. Самият той кой е. Дали е човек, който е гневлив, лесно, който слагаш лесно розовите пали. очила. Дали е човек, който не може да обуздава езика си. Дали е човек, който не може да обуздава себе си, не може да управлява и менажира времето си. Човек, който може и не може да поставя граници. Човек, който може и не може да поставя граници на родителите, защото и това е важно в едно взаимоотношение. И ти по този начин не виждаш истинския човек срещу тебе, жените се, вече ти си му дала наградата, вече ти си привързана към него, обаче се оженила всъщност с един ужасен човек
и накрая се прецакваш и затова има разводи. Защото просто сме сложили каруцата пред коня, поне. Така го виждаме и така науката обяснява. Да, може да звучи архаично, може да звучи старомодно, но на нас не ни пука, защото Не им пука. това са фактите. Това е правилният модел. Аз Който е само да следвал. допълня това, което каза за родителите. Много е важно да търсите това как вашия партньор се отнася с родителите. Защото както той се отнася към родителите, така ще се отнася и към вас. Просто когато минат тия По-специфично години... към майката. Така ли? Аз това съм го чул този пример с майката. Много, Що специфично към майката? така съм го чул, човек. Мгм. А, Ама от не мъжката страна. от мъжката страна, Аха. точно. Не си спомням кой ми го беше казал, но ми го беше казал така. Едно момиче трябва да гледа реално какво е отношението на човека, с който иска да създаде взаимоотношения към майка му. Да. Това беше много валидно. Като го чух, като се замислих и реално, действително има нещо такова. Защото съм го забелязвал и в личния си живот. Момчета, мъже по-скоро, защото с мъже, които вече примерно са женени и виждам отношението към майка им, буквално рефлектира на отношението към жена им. И е интересно. Дали в лош аспект, дали в добър аспект. В повечето случаи съм го виждал в лош аспект, за съжаление, но то като цяло няма и много кой да седне и да те научи как ти Да. трябва да се отнасяш с жена си, с майка си, всички казват въпрос на възпитание. Дадем, ако и родителите не са научени и ако те не знаят как да ти предадат правилното учение в посока взаимоотношения едно друго. Това е тема, която между другото е изключително неразвита в България. Да. Как да се държим към родителите си. Не само това към жена си. Мгм. Действително, повечето момчета на нашата възраст и момичета, това, което аз виждам, нямат някакво уау отношение към майките си, в последствие към партньорите си, нали, има едно такова, като че ли пренебрежително отношение. Взимаме ги повече за даденост, което наистина в момента съм обективен, не са някакви такива единични случаи, които сме си казали, че няма да си вадим изводи от единични случаи, но да, определено има липса на информация. Мога да измислим нещо в тази посока. Каруселчета. Както сме тръгнали. Абе, знаете ли какво? Между Напишете това една тук в момента книга. виждате целият отбор на братците едно. Буквално. Абсолютно. Да, буквално. Енката супер много ни помага за нещата. Абсолютно. Благодаря. Не е целият брат, защото твоята жена я няма. Да. В смисъл, Сега сме това, брат. да. Моята жена, кога дойде, брат, сега Да, до тогава ще се тогава, пише. до тогава ти си нашето дете, нали Абсолютно. така? Да. Е, По принцип, не знам нали бъдещата съпруга, не знам на какво мнение ще е. По принцип ще гледам да не е на друго мнение. Но те са ни кумовете по принцип. Вече го има и документирано, не само да си го приказваме. за втори Да. клип вече. Да, Дали? вече за втори. Кой друг? Другия май е на остров Анастасия. Верно, брат. Мале, брат, тия влогове, тотално съм изключил за тях. Мина много време. Мина, да, мале, 8 месеца минаха от Да. тази година, човек. Мгм. 8 месеца. Тече времето и затова пак ще влезна в preacher mode, просто трябва да се стремим да се развиваме. Няма как да има успешни взаимоотношения, бизнеси, приятели, семейство и не знам си какво си, ако не сме хора, които се стремят да бъдат по-добри всеки ден. Буквално. Ако е най-доброто средство, ставаш по-добър всеки ден. Няма как да си криви душата, Божието Слово, Библията. Абсолютно. М. Това е. Там Исус са Христос. събрани всички неща на едно. Исус Всички Христос важни е неща. примера за мъж. Примера за ултимейт, за невероятен мъж. И когато четеш той какъв беше и как действа и към жени, към хора по-ниско поставени от него и по-високо поставени от него, ти можеш да видиш как един мъж би следвал да се държи. Исус Христос е... След него и апостолите. Да. Мога и да добавя тук, че повечето хора, като им кажеш, че Исус, нали, е главната фигура за мъжество, повечето хора си представят така
един мъж, който е с дълга коса, брадичка, нали, много кротичък, смирен. И разпънат на кръста. Това Да. също си представя човек. Обаче всъщност не е идеята това. Истинското мъжество не е да си силен, да си груб, да всички останали да ти се подчиняват. Истинското мъжество е да си преглътнеш егото и да жертваш себе си. И точно това е, което прави един истински лидер. И затова мъжът е поставен да бъде водач на семейството. Той е отговорен за семейството. Какво? Много е човек, това са много силни думи. Продължавай. Харесва ти? Не спирай. Да, и просто за това Исус също е най-голямата фигура, която можеш да погледнеш за един истински мъж. В смисъл, аз направо не мога да го опиша в думи. Това е. Това беше много, много силно. Това с истинското мъжество. Директно стана на Рио. Да. Определено. Добре, да е чисто от... примерно ти като това, което ми направи впечатление и винаги ми е правило впечатление в тебе, като си говорим някакви такива работи чисто за връзката ви, за отношенията ви, никога не споменаваш примерно финансовата част. Повечето момичета в днешно време така, нали, следят имоти, коли, заплата, ако не взимаш 5000 на месец, не си никакъв мъж. Това съм го чувал лично, брат. След което имаше ексцесии. Но това е друг въпрос. Просто наистина как раздвижвате нещата чисто финансово? И ти как се впусна в това взаимоотношение, без да кажем той да имаше бизнес на баща си или собствен бизнес или нещо такова. Как се впусна в това приключение? Общо взето аз видях потенциала в него. За мен това е важното. За мен важното беше и още е той да иска да се развива. В смисъл, да търси успеха. И успеха не го категоризирам само в пари, а в много, много неща. Просто да търсиш най-доброто за семейството, най-доброто за твоя партньор и за семейството. За мен никога не е било важно мъжа колко пари ще изкарва. Друго е по-важно. Даже това съм си го споделяла и с него. Аз съм готова дори да живеем в малка къщурка, стаичка ако трябва, но просто да сме живи и здрави, да имаме църква, в която да ходим. Нали, да се обичате, да се обичаме, и всичко друго да ни е добре. В смисъл, за мен просто това е материалното, не е от значение. Да, по-добре. Може да бъде по-добре. В смисъл, аз не казвам, че не съм, нали, не казвам, че би ми било приятно, но би го изтърпяла за сметка на други неща. За мен и друго е по-важно. Смятам. По-добре сух залък с любов, отколкото охранено говедо с омраза. Това е гатанка към вас. Откъде съм го взел това? Притча Соломонова. Но е така. Нали, смисъл... Това не е в днешната притча, брат. Не съм го чел в днешната. Не е от днешната. Не е от А вие всеки ден четете едни и той си ги не изостява, брат. Да. Така ли? Поздравяваме се взаимно. Ето, брат, днеска е 13 число. Поздравявам те днеска с 13-та притча. Той вече е прочел 3 пъти, сигурно, брат. Абсолютно, човек. В смисъл, ако имаш много пари, пък няма любов между вас. И цялото това бачкане ти е от него, това, което сте имали преди, е супер useless. Но реално при мен беше доста шоков период, защото не знаех какво правя с живота си. Набързо трябваше да разбера какво правя с живота си, откъде ще вадя пари и така нататък. За което пак съм благодарен на родителите ми, защото те ме светнаха за това. Но хора, които искат млади да се женят, трябва да бачкате здраво. Трябва да бачкате тройно повече от всеки друг около вас, защото иначе няма как да се получи. Особено като си мъж, имаш още едно гърло за хранене, имаш да плащаш наем, имаш да плащаш храна. Буквално когато се ожениш, цялата схема се променя, защото да кажем от минимални разходи, които имаш примерно, ако живееш още в домакинството на родителите ти, скачаш на доста по-големи разходи, защото не се замисляме колко много пари отиват по всичките тия режийни работи. Тъй, че трябва да се бачка много. И трябва винаги да имаш желание за развитие. Между това е едно от най-важните неща за жените, човек. В смисъл, пак казвам, мъжа да е предвидим. Искат сигурност. Абсолютно, мъжа да е предвидим в това, той ще се развива ли или няма да се развива, има ли желание за развитие или не. Да. Ако няма желание за развитие, няма не знам как въобще ще спечелиш някое момиче
адекватно момиче. Смятай, човек. Да, ме примерно пък има и жени, които искат те да са водещата фигура и Да. и кефи да си вземат човек, мирно мъж, който... Да, Не ама иска по да този посъди. начин. Първо, това не мисля, че е правилният начин. м. Защото така жената се здобива с едно самочувствие, тя изхранва семейството, Да, тя командва. да, Но не трябва да е така. абсолютно, абсолютно. Така е. Пепи вече е изморен. Добре, а в крайна сметка, примерно в крайна... Добре, ти го кажеш това, че нали, парите не са най-важното, обаче в крайна сметка всичко опира до пари. Да. А, ако, нали, примерно ще живеете в тази малката къщурка, да кажем, Да. ще живеете бедно 1, 2, 3, 5 месеца, колко време ти си способна, примерно, да... Мисъл, как го виждаш да стане? Защото, нали, повечето хора сега бих си казали, да, бе, това е някаква измислена история, някакви такива работи. Как го виждаш да стане? Примерно, виждаш ли го там да живеете завинаги, няма никакво развитие? Или по-скоро пепката със своята надъханост наистина да ви изкара оттам или заедно да си изкарате оттам? Как го виждаш? Аз вече го видях. В смисъл, не че сме живяли в дупка. М. Просто, когато ние се оженихме, ние бяхме в едно много, много ниско начало. М. И с всяка една година ние надграждаме и повярваме ми, били сме в много трудни ситуации. Ако сме с Бог, всичко ще е наред. М. Ако Бог се грижи за животните, Ще се грижи как за ще... нас. Да, М. колко повече за нас. Абсолютно. И това не Абсолютно. означава да стоиш да си штракаш с пръсти, а да действаш. По-добре е да вървиш, отколкото да стоиш на едно място. Да. Мгм. Аз като че ли знам какво ще кажеш и затова викам да. Но ти, примерно, тебе ти дава спокойствие, че си виждала, че пепката Абсолютно, ляга да. в един, става в пет, за Да. да движи нещата, човек. Аз знам, че той ще стане много успешен мъж и знам, че ще постигне много високи... Ще покури много високи планини, както и ти, Амин, амин, защото амин. вие сте заедно, вие движите Абсолютно. братя 101. Аз съм много, много се гордея с вас. Да, много е Наистина. важна средата, хора. Аз Да. това съм го казвал стотици пъти, просто като имате такива приятели, играта тотално се променя. Както се променя, когато създадеш семейство, така играта се променя, когато имаш такива приятели, защото остави, че, нали, че примерно, нали, трябва да си движите братството едно, друго, трето, пето. Само като видиш, нали, кажем, като си поставяш вече цели, ти просто не си зависим само от себе си. Аз съм зависим, примерно, сега от пепката, защото поставили сме си някакви цели за братите, примерно. Не мога да се скатавам, брат. Трябва да дам най-доброто от себе си, за да може това партньорство да продължи по най-добрия начин. М. Аз съм свидетел, че дори когато бяхте в София, нещата бяха доста добре. Слава на Бог. Аз съм не така, съм заставал и съм си чул, нали, тези хора бачкат, човек. Защото, нали, на тази възраст ти идваш от Бургас, тотално, мисля на 20 години, буквално, аз идвам там в апартамента, едва ли няма ли да си писнете? О, това, между другото, чудих се дали ще ми зададеш този въпрос. Да, човек, примерно, ти особено, защото това е по-валидно при жените. Нали, вие искате понякога повече свобода, повече като че ли да не сте нон-стоп заедно. Това е чисто, аз не казвам, че ти си така, просто женската част от любимото ни човечество е в тази посока е по-така. Така че, как реши, че той няма ти писне, примерно? Не, човек, Това е защото много... ти по този начин се включвате брак, почвате да живеете заедно и по този начин се обвързваш. Да. И вие постоянно ще заедно от тук нататък. Няма да има момент, в който ти ще мога да кажеш примерно, да я знам, няма може да си кажеш писна ми, човек. Едва ли не пак опираме до това, нали, не си поживяла. Едва ли не да видиш различни неща, различни опити. Какво мислиш за това? Да. Общо заето, любовта е решение. И вече с Пепи сме минали... Пепи 4 години ли станаха във връзка? Или 5? Брат, Пепи. ако са 5 години... От колко време сме заедно? 4 или 5? 3 март 2019, 4 години и половина. Така. И в тия 4 години и половина, според тебе, дали аз още имам някакви пеперутки в стомаха? Не. Не. В смисъл, те изчезват на 3 до 9 месец. Край.
Не е същото. В смисъл, Как обаче си ги позиционира от третия до 9 наистина месец? помня ги го нещата. помниш. Аз не казвам, че в момента също нямам такъв... не се вълнувам и не го обичам. Обаче не е същото, както в началото. Няма как да е същото. Ти вече си минал този път. Няма как да се върнеш назад. И от тук нататъка идва въпроса дали ти ще устоиш на своето решение, което си взел, на своето обещание, което си дал към отсрещния човек, и на въпроса дали на мен би ми харесало той да се държи така с мен. Защото ти като си казваш дали ще ми писне, ами то пак гледаш за себе си. Ще правиш ли семейство или няма да правиш? Себе си ли ще гледаш или какво? Мега добре. Да. Ти имаш ли кажеш нещо в тази посока? Реално мене, вместо да ми писва, ми става още по-яко да си прекарваме време заедно. И още повече го искам, и даже като се разделяме така за малко време. Буквално някакви часове и двамата ни е супер тъпо. В смисъл, да я знам. Аз си спомням там, като беше при мен в София за известно време. Примерно те бяха някакви 3-4-5 дена, брат. Не знам колко бяха. Направо се побъркахте. Направо не се живееше, човек. Да, беше ми много гадно тогава. Не, имам предвид, не че това е повлияло по някакъв начин на работата ни. Имам предвид, че се усещаше колко си липсва. Да. Това, което е много яко, реално. Дори повече искаме да бъдем заедно, отколкото да си писваме. Просто защото когато си намерил адекватен човек, на който не му харесваш само задните части, предните части и така нататък. Не мислиш с пишката си. Да. Човек, това го бяхме говорили и това ми е само... Останало ми е в съзнанието много. Когато си избираш партньор по задните и предните части, ще си писнете много ясно. Защото не си избирал по правилното нещо. Когато си избираш партньора според човека, който е той и който си ти, и дали сте съвместими, тогава все повече искате да сте заедно, човек. Аз ако нямаше бизнеси и такива неща да трябва да развивам брат и 101 брат, мен щеше да ми е уникално 24/7 си обикаляме с нея природата, брат, да се кефим, бате, да сеш се. Буквално, брат. И на мен до ден днешен въобще не ми е омръзнало. В смисъл, всеки ден, Same. между другото може да прозвучи крипи, обаче аз всеки ден искам да съм с него. Просто на мен това ми доставя удоволствие, защото той е и вие всеки ден сте заедно. Да, той е моят най-добър приятел, на него всичко му споделям и най-якото е, че в определени сфери мислим еднакво. Доста от сферите. Да, и е някакво супер готино, защото има моменти, в които като си говорим, другия довършва изречението. И много е забавно, да. Да, мега яко. Няма как да ме омръзне. Обаче ти, Пепка, това, което каза, брат, нали, да избираш човека чисто по душа. По това, което е той като човек. Това пак е много трудно, брат. Аз ти го казвам от личен опит. Като цяло, примерно на тебе, това е било супер, че сте си допаднали чисто и физически, и душевно. Но, примерно, аз сега го виждам това, дори момичето да ми допадне душевно, ми е много трудно да възприема чисто като бъдеш мой партньор, ако, примерно, не се поддържа чисто визуално, сеща. И да е красива, и да... някакви такива елементарни навици да има, брат, за поддържане на външния си вид, разбираш. Това е нещо, което... Няма спор тук. Абсолютно, брат. Просто наистина мислех си, че това в себе си съм го по някакъв начин преборил. Ти няма как да искаш да гледаш душата, ако не искаш да гледаш лицето. Да. В смисъл такъв. Нещата са така, че първо виждаш все едно лицето на човека, не мег външността му. И след това виждаш душата му. Ако душата му смърди, много ясно, че няма продължаваш. Да. Но ако душата му, това звучи много зле, но ако съответно той е адекватен човек, по-добре да се изразим, и в същото време се поддържа и ти харесва на външен вид, супер, брат. Ударил си джакпот. В нашия случай е така. Ние се харесваме на външен вид и също се харесваме като хора, като характер. И си допадаме като характер и виждаме, че сме съвместими. И за това го направихме. Но аз не мога да си представя, примерно, да си намеря жена, която хич не ми харесва на външен вид и буквално ми е неприятно да бъда с нея и така нататък. Но пък примерно душата и да е страхотно. Срещала съм момчета, които имат изключително големи очаквания. Ама някакви супер големи специфики. Да тренира,
да е много слаба, да има много дълга коса, да има лицето и да е хубаво, да е симетрично, да прави това. Как ще си намериш приятелка по този начин? Най-важното е душата, да ти хареса душата. Но другите второстепенните, които не са на последно място, те са, както ти каза, поддържали си хигиената. Човек, това е изключително важно. Да, защото това също има много обвързано и с просто дисциплина. М. Да знаеш, че да, не ми е приятно, обаче ще го направя, защото трябва и да изглежда. Нали, другите хора около мен да не се чувстват гадно. Някакъв съвет относно чисто бюджетирането, защото повечето млади хора, като че ли, биха се притеснявали повече, нали, те обичат човек срещу себе си, обаче не мислят в посока брак, може би заради проблема главно с парите. Вие как управлявате парите си чисто като семейство? Бюджетирате ли? Имате ли си хора, които да ви обучават в тази посока? Учите ли се от някого? Примерно без да се налага той да ви обучава, просто вие да се учите от неговите действия. Какво прилагате чисто от финансова гледна точка, за да може да спестявате, да вървите напред като семейство? Имате си най-вероятно някакви финансови цели, за които аз знам, например, аудиторията не знае. Какво да правите в тази посока? Правим някакви такива основни неща. Смятаме си предварително колко ще изхарчим и така нататък и така нататък. Поставяме си финансова цел за месеца, колко пари искаме да изкараме, всякакви такива неща. Поставяме си къде ще отидат тези пари. И за едно младо семейство, според мен, е доста важно да бъде фокусирано и в прихода, когато има такава възможност. Защото пък, примерно, имам така приятели, които са учат нещо по-ангажиращо, като, например, медицина или нещо такова, но ще се женят. И там е малко по-различно, защото тогава нещата се отплащат по-нататък във времето. Но когато имаш възможност, фокусирай се в това да изкарваш, в това да пестиш, да инвестираш и най-вече, защото ние сме млади, в момента голям процент от, не голям, но значителен процент от парите ни отиват в реинвестиция в самите нас. Един от най-големите ни разходи е реинвестиция в самите нас. Много добре. Така че това е. Да завършим с един съвет от теб към момичетата, които те първо им предстои подобно нещо, и един съвет от пепката към момчетата, които те първо им предстои такова нещо. Като тук дори включваме жени, мъже на по 30-35, които все още не са създали семейство и трябва да работят върху това. Примерно, имаш и един съвет, който и после ще ви помоля двамата общо, ако ви трябва някакво време да си го помислите, окей, но двамата общо дадете един общ съвет към хората, които искат да създадат семейство и се чудят дали да го направят. Това е много общо казано. Така ми е по-трудно. Някакъв съвет, който ти идва към момичетата, чисто от гледна точка на брак. Ама за кои момичета? Които искат да създадат семейство. Или, примерно, в момента са в някакъв етап, в който да я знам, търсят точно така. Просто прецени според тебе кой би бил най-релевантният съвет. По принцип, сега няма да повтарям всичките неща, които казахме. Ясно е, че те са важни. Но нещо, което на мен много ми помогна, беше всъщност, че осъзнах, че мъжете и жените мислим различно. И за да мога аз да си намеря човек до себе си, аз трябва да подам някакъв сигнал, нали, на момчето от среща, че имам нещо в предвид, предвид, съжалявам, Пепи. Предвид. Да. Просто даваш знак, трябва да си покажеш по някакъв начин. Сега има си много начини, няма да ги разправям. И оттам нататък мъжа поема инициативата. Ако той не поеме някаква инициатива да води това взаимоотношение, нали, естествено, ако има интерес, то тогава мисля, че е загуба на време, защото аз съм си губила времето с едно момче, което всъщност на мене ми беше хубаво с него и това беше. Аз знаех, че няма да има нищо повече с него и си писахме 6 месеца и после някакво разделяте си, ние даже не бяхме заедно. Това беше просто деструктивно. Аз всъщност прекарах толкова много време с това момче, само защото на мен ми беше добре и нямах никой друг до себе си. И това беше моята грешка, защото той не поема абсолютно никаква инициатива. И си загубих времето, общо взето. И частица от мен си отиде. Нали?
Съветът ми, който е към младите момичета, не си хабете времето с мъже, които не действат и не са сериозни в своите намерения и не знаят какво искат и нямат визия за живота и за това какво искат да постигнат и като цяло да се развиват и да жертват от себе си. И им давайте знаци. И да, нещо, което го виждам супер много при младите, нали, и нашите връстници, е това, че жените наистина много лесно се дават на мъжете. Нали? То трябва да има някакъв баланс. Естествено, твоето облекло да не показва ела и ме изяш. Вълче, ела и ме изяш, нали така. Не да си даваш бисерите и така безплатно, всеки да го вижда. Според мен е много по-скъпоценно и много по-секси, когато си пазиш тялото за твоя човек. Това е, показваш му, нали, колко много той значи за тебе и за това, че примерно той ще се чувства спокоен, че ти се пазиш за него. А не, на мен лично не ми е приятно някакви мъже да ме гледат да ми гледат задника, тук да се разхождам по пъпче и да, естествено, защото те са мъже и идват някакви мисли на главата. Няма как да го избегнеш. Абсолютно е така. Повечето жени казват, ами аз какво да направя, като те са животни ми. Извиняй, много мъже са. Виж обаче как. Емка, не знам човек къде си ги чела тия работи. И това сигурно от Дани Танев. Дани Танев, точно да. По принцип това много малко момичета го разбират, но наистина мъже сме и най-малкото нещо ни повлиява посока поход, посока такова разгръщане на тия страсти. И всъщност е много обвързано с това нали, каква е твоята самооценка. Как ти определяш себе си, дали оценяваш себе си, дали се цениш, какво е. Обичаш ли себе си? Защото ако не обичаш себе си, то ти ще търсиш одобрението от другите хора в социалните мрежи, в мъжете, в погледите на мъжете. Колкото повече мъже ме гледат, толкова по-добре ще се чувствам и така нататък. Да. Наскоро имах дискусия с едно момиче на тази тема. Нали, едва ли не, примерно на нея не й пука за мнението на хората и затова тя така го представяше, не й пука за мнението на хората и затова качва примерно някакви по-провокативни снимки. Аз викам, добре бе, това ли ти е непукането? В смисъл, ти по този начин, точно по този начин предизвикваш вниманието, предизвикваш това. Тя почва нещо ми се обяснява, обаче милата от аргументите й не бяха никак релевантни и я насолих доста стабилно, защото ако не искаш, ако не ти пука за мнението на хората и не искаш да привличаш толкова, защото друго нещо, което каза, нали, не искам вниманието да е толкова върху мене, а примерно ходи на екзе полугола буквално. Как не искаш, в смисъл, едно такова момиче буквално крещи, ела и ме изяш, както ти кажеш, буквално. Тати така ме е предупреждавал. Да. Нали, то в днешно време малко е буквално дори налудничево да ги говориш тия работи, обаче действително си така. И това е бялата истина. И колкото и в нормално да се е превърнал за нас, те, които искаме да градим нещо стойностно и при нас, за нас това не е нормално. При нас наистина едно такова момиче абсолютно никакъв шанс, братле. Ти разбираш, на това ще ме отврати, отколкото да ме привлече по някакъв начин. И те, примерно, на по-късен етап осъзнават, че техните, мисля, това, което те биха търсили, са точно такива момчета като мене, като всички други момчета, които се стремят към това, тяхната жена да стане, тяхната първа приятелка да стане майка на децата им. Или приятелка, която и да е първа, втора. Просто момичето, с което създават някакво взаимоотношение да стане майка на децата им. Не просто да е някаква така връзка, в която да си разменяме, нали, секс и всякакви такива неща, които днеска ги има, утре ги няма. Абсолютно, да. И да. Това е. Ти, братко? Едното нещо е, че просто го виждам и в двете направления. Продължава. В смисъл, като мъже и жени продължаваме да си общуваме с някакви хора, защото просто ни харесва тяхното внимание. Но виждаме, че нищо сериозно няма да стане. Според мен, ако си уважаваш другите човек и уважаваш и себе си, по-добре ги прекъсни тия неща и не си губете взаимно времето. А иначе съвет към мъжете, бъдете стабилни хора, на които наистина бъдете в топ 1
даже топ 0,1. Нормално. Процент Shout out на мъже. нашите приятели. Много малко хора са топ 0,1 мъже, с които мога да създадеш семейство и жената да разчита на тях. Какво означава това? Топ 01. Да го кажем 0,1%. Топ М. 0,1%. Аха. Това са най-топ хората. Не, че Мъжете, сега които ние наистина тук... искат да направят нещо, Да. които са Мгм. готови да бачкат, да жертват, Мгм. да струват. Нека се стремим към това. И ние с Бобката не сме в топ 0,1, но искаме да влезем там. Нека се стремим да бъдем в топ 0,1. М. Нека бъдем стабилни мъже, на които жените ни наистина ще могат да разчитат. Да можем да градим неща и е уникално да виждаш един дом, в който ти си главата и жената ти се възхищава и градите заедно. Градите М. заедно нещо М. смислено. Така че както винаги, то силно звучи вече тъпо, но просто трябва да се стремим да бъдем по-добри. Абсолютно. М. Това е. Не звучи тъпо, брат. Изобщо само това Супер. ще кажа, че звучи супер М. на място и има нужда да чуваме и да ни се набият тези думи в главата като цяло. Ние това с брат си, то е едно просто. Дори да дойде момент, в който да се повтаряме, има нужда да се повтаряме. Защото тези неща в нашето общество умират, брат. Нещата, за които ние говорим с тебе, не са модерни. И абсолютно има нужда от това да натискаме в посока морал, посока ценности, посока това да бъдеш топ 01, това да бъдеш на 101%. Тези неща вече са някакви такива там долу, вече се гледа, нали, да, това вече няма значение какво се гледа. В момента важно е какво трябва да се гледа. М. И Така е. ние точно в тази посока натискаме, така че Така е. един общ съвет като семейство, който бихте отправили към младите хора, примерно сега има двойка, която ви слуша. М. И какво бихте им казали? Те са буквално пред сключване на брак. Какво бихте им казали? И на всяка една двойка, която не е, която все още не е взела това решение. Значи станаха два съвета. Два съвета станаха. Не. За сега не ми изниква нещо. Що? Ти имаш ли нещо? Давай. И в двата случая, за да не даваме два съвета, защото те са идентични, най-вече претърсвайте какъв е човека срещу вас. Разбирайте какъв е характера на човека, М. защото да не вземете да се ожените и накрая да се прецакате. И буквално да не ви е кеф. Защото наистина няма нищо по-яко от това. Както казахме и малко по-рано, ние искаме нон-стоп да сме заедно, нон-стоп да си прекарваме време. Пак казвам, буквално ако нямаше неща за бачкане и да се променят живот и да си се разхождаме из природата, човек, да си прекарваме време, брат, това ще да е най-яко. Да ловуваме на птици. Претърсвайте човека от среща. М. Не търсете само външното, да, разбира се, както казахме, то е важно, но претърсвайте този човек, дали с него може да изградите нещо стойностно и си представете дали самите ценности на човека са такива, с които вие ще може да живеете 20, 30, 40, 50 години. Ние, разбира сме в началото на нашия брачен път, но дори в това начало ние все пак виждаме колко е кеф, когато си избирал човека мъдро. М. Така че избирай мъдро, преглеждай най-вече характера на човека и прави компромиси ти да се подобряваш и не прави компромиси с това какъв е човека. М. Ако човека е гневлив и лесно избухва и съответно той не се променя и вие сте го говорили и това не се променя, сериозно помислете за нещата. Ако човека е ревнив и ви създава сериозни проблеми и сте го говорили това и той не се променя, сериозно помислете за това. Ако човека е алчен, например, също всички тези неща. Просто ако човека крие, ако човека лъже, всички тези неща Червени са супер флагове. ключове. Ако човека е мързелив, това са червени М. флагове, които наистина трябва да бъдете мъдри. Гледайте характера. Защото после ще се ожените за някой, който е много красив външно, обаче М. вътрешно буквално ви се повръща от него. И какво като е красив отвън. Вие като не сте привлечени емоционално и душевно, то малко или много и физически не върват нещата. М. Даже и преди да приключим. Разбира се, да, разбира се. Защото знам, че вече бая се изморихте. Не, глупости. Аз мога още 5 часа така. Да. Просто Да, направо. не се базикам. Много ми е приятно. Наистина ми е много приятно. Ам. Ма това сега като знам, примерно, че след това разговорът си продължава. Да. Няма никакви филми.
Само сериали. Това, което Пепи го казва, всичкото това е потвърдено. В смисъл, не е някакво да си е наизустил някакви неща и да ги казва. Просто е така, колкото да има. И тук мога да го похваля, понеже в началото на нашите взаимоотношения той беше изключително ревнив. И това го разбрах, примерно, не знам, мисля, че 3 месеца по-късно. И просто това мене наистина много ме задушаваше и виждах, че това е червен флаг. И му казах, Пепи, така и така, това не е окей, не е здравословно. Нали, аз имам някакви намерения към тебе, обаче ако това нещо не се промени, просто няма как да продължим напред. Говорете, хора, говорете. Да, комуникация, това е. Защото в крайна сметка емоциите си отиват и остава единствено характера. И ако той, понеже тогава много насериозно ги взе нещата, тогава Пепи беше много чувствителен. Не знам, сега по-добре приема тези, би го нарекла, градивни критики. Но тогава беше, нали, това нещо беше червен флаг. И когато му го казах, той отнема време, но го промени. И в момента няма нищо общо с това, което беше тогава, относно ревността. Така, дори аз в смисъл не мога да си представя, че за такива неща съм ревнувал. Така че, хора, източника на най-добрата промяна е Божието Слово. Няма какво си кривим душата, човек. Просто сме го видяли, изпитали сме го в своя живот. Аз не съм се променил само защото съм много готин. Аз съм се променил, защото Бог ми е помогнал. Защото аз в Неговото Слово чета, че Той може да ми помогне с това. За всичко имам сила чрез онзи, който ме укрепява. Аз имах нужда от помощ и Той ми помогна. В Божието Слово чета, че ако в усилно време силата ти е... т.е. ако проявиш малодушие в усилно време... Ако покажеш малодушие в усилно време... Ако бъдеш слаб в трудно време, очевидно силата ти е малка. И всякакви такива неща, Божието Слово ми е помогнало просто да променям себе си. И даже наскоро във връзка с това, което Еми каза, не го казвам за да се изтъквам, Еми, за да ви просто за да ви насоча към това, което искам да кажа. Видяхме се с Марто доктора, дето беше от моя клас. И такъв той вика, братле, ти си много по-различен, отколкото беше в Даскал, брат. Ти си много по-решителен, братле. Ти си много по-такъв смел, остър, знаеш какво говориш, знаеш какво правиш и така нататък. И буквално това не е, защото съм много готин и някакви такива глупости. Това е заради Божието Слово. Защото Библията, когато всеки ден четеш от нея, всеки ден пребъдваш и размишляваш над нея, ти просто се превръщаш в мъж. Това е живо слово. Това е живо слово, което ти помага ти да се подобряваш. Това е нещо, което на мен ми е помогнало да стана по-добър и да ме подготви за брака на млади години. Това е нещо, което е помогнало също не ми да подготви за брака за млади години. Тъй, че това е, хора. Четете Библията, дори да сте невярващи, отворете просто от интерес, от обща култура. Отворете Новия Завет, почнете да четете. Дори за невярващите е приложимо. Вярвам, че ще има доста резултати от това нещо. Има много невярващи хора, които всъщност четат Библията и се възползват от тези мъдрости. Така че да. Yep. И много философия. Не много, по-малко. Човек, абсолютно всички философии и всичко се върти около Библията. Буквално всичко се върти около Библията и прино и будизма по същия начин. Там много от нещата са взети от Библията, което е супер интересно. Просто са представени по една идея по различен начин. И само... Да, това е само Христос застави, аз съм пътя, истината и живота. Абсолютно. Който вярва в мен, макар и да умре, живее, бат. Амин, бат. Благодарим ви, че бяхте с нас. Надяваме се да сме били полезни. Аз ви благодаря за участието в подкаста на Брат История. Наистина, хора, искам... Това съм го казвал много пъти, само че налично. Сега ще ви го кажа и чисто тук да си го имаме запаметено. Че изключително благодарен съм на Бог, че ви е вкарал в живота ми и че мога да ви имам като приятели и че мога така, примерно, да взимам съвети, да взимам да попивам опит. Това е изключително важно, защото виждам, да кажем, различни семейства, различни опитности, но друго е да видя хора, да съм толкова близък с хора на вашата възраст, които да могат да са толкова добър пример. Така че продължайте в същия дух, обичам ви и продължаваме заедно. Един ден ще женем и ще се обръщаме назад, ще гледаме откъде сме тръгнали. Това е, както сме го казвали неведнъж,
по принцип, брат, Стойно е нашия път, буквално. Искаме да го документираме от нулата до 101. Така че просто мачкаме и заедно ще се радваме на успехите ни, на децата ни, на внуците и на всички. И на правнуците, амин. Мерси, братле, и ние те обичаме и се радваме, че го бутаме това заедно. Намерите си такива приятели, създавайте си такива контакти, защото това има наистина изключителна възвръщаемост на инвестицията. Абонирайте се, споделете с приятел. Това забравихме да го кажем в началото. Да, забравихме да го кажем в началото. Ако сте стигнали до края, пишете ни на лично семейство. Да. Супер, да. И знаете, правим си ресърч. Също прощайте, така че хапнахме малко шоколадче и пинахме малко швепсче. Добре, защо Може го би- казваш? Може би не изглеждаше по Това е в края. най-добрия начин. Всъщност не, всичко си беше точно. Много се радваме, че бяхте с нас. Живи и здрави бъдете. Чуваме се и до скоро. Амин! Амин!